България няма да приеме еврото от 1 януари 2024 година. Това заяви днес финансовия министър Росица Велкова на брифинг пред журналисти. Новината, разбира се, е отлична, макар че с тези управляващи ние винаги трябва да бъдем на щрек. Дали така нещо тайно не кроят, за да ни спретнат някой номер. Но в крайна сметка се надяваме, че ще успеем все пак да спасим българският лев, защото това е единственият суверен, който ни е останал в момента. Това, за което ще си говорим днес, е много-много важно. Мисля, че засяга все по-често много български семейства. Това е лекарската грешка и дали тя отнема реално български животи. Това, което се случи през изтеклата седмица, само две заглавия ще прочета, защото те така страшно много ми направиха впечатление. Тежка пневмония уби млада майка на две деца в Сандански. Жената е била на 34 години. Два дни преди това е била с хематом в болницата в Сандански. Изписали се оттам, два дни по-късно почива от тежка пневмония. Аз лично се чудя как тези лекари не са установили по никакъв начин, че жената е в толкова тежко състояние. Следващата новина, която така също ме съкруши, тя е едва от вчера. Разследва смъртта на родилка и бебето и от луковит. Жената е била на 23 години. Ражда се уж здраво бебенце, но след няколко дни то почива, а 4 дни след бебето почива и самата майка. Къде са грешките? На гости ми е адвокат Мария Петрова, адвокат по медицинско право и избрана преди 2 години за адвокат на годината на националните правосъдни награди, и Радослава Петрова. Здравейте, много ми е приятно. Радослава Петрова е също потърпеша в нейното семейство. Може да се каже, че също има случай на лекарска грешка, но тя след малко ще разкаже. Адвокат Петрова, аз започвам с вас, защото така вие сте специалиста в нашото студио днес. Има ли пандемия едва ли не от смъртни случаи, които са предизвикани или в самата болница, или след това, след неправилно лечение? Все по-често се случва и вече става страховито. Мен почва да ме обзема страх да вляза въобще в болница. В интерес на истината не мога да кажа, че имаме точно пандемия. Може би гласността, която получават такива случаи, е повече и затова те стигат до нас. Но истината е, че когато нямаме контрол на качеството на здравеопазването, когато нямаме кадри, когато нямаме нормативна база, когато всеки се чувства безнаказан и когато основният движещ закон в здравеопазването е финансирането, няма как да получим това, което очакваме от тази хуманна професия и респективно чуваме за случаи като тези. Аз искам да обърна внимание, че чисто юридически и медицински това да ползваме лекарска грешка не е най-коректното. Нали? Такова нещо няма нито за юристите, нито за медиците, но пък е придобило общественост и го ползваме, за да можем да обясним на хората онези неудачи, несгоди и атрогенни резултати, които се случват в ежедневието. И сте права, че напоследък дали поради дефицитите в системата, дали поради това, че се дава гласност, наистина случаите са страшно много. Да, но все пак вие водите страшно много такива дела. Даже миналата година на правосъдните награди спечелихте за дело на годината. Също жена, която е родила детенце с Даун. Не можем да не кажем, че това всъщност е било грешка на болницата, че... И всички положения, най-малкото Върховния съд го казва, нали? Не е нужно аз да го казвам вече, но пропуските и грешките, ако трябва така да ги наречем, за да може хората, които ни гледат, да ни разберат, са от всякакво естество. Като започнем от забавена диагностика, т.е. пациента обикаля един, втори, трети, пети лекар. Като случая с родилката, която 6 болници, доколкото видях, да, въпреки че там от фактите, които аз имам, се съмнявам, че
лекарска грешка до толкова, доколкото се обвиняваше родилния екип, а всъщност най-вероятно се касае за някакво инфекциозно заболяване, придобито от после, тъй като тя била изписана здрава с бебето си в дома. Известно време са си били в домашни условия. Да, но ние в това също не сме категорични, сигурни, разбира, че е била изписана коментирам, само, здрава. Не, това и близките така са споделили, поне по информацията, която аз имам, но по-притеснителното е, че после тази жена обикаля едно спешно отделение, второ спешно отделение, правят се оговорки с частни болници. Оказва се, че частният сектор не може да поеме пациент от такъв тип на спешност. Тук логично възниква въпроса, защо имаме толкова много частни болници, които не могат да ни окажат ефективно здравеопазване. Защото имаме много така, как да кажа, привлекателна здравна каса. Да, и колкото и да се твърди, че в здравната каса няма пари, замислете се, че ако наистина в здравната каса нямаше пари, никой инвеститор, частник, нямаше да инвестира в това да прави болница и нямаше всички частни болници да напират да имат договори с здравната каса. Оказва се, че тя е доста по-богата, отколкото по принцип така се тиражира в пространството. Та мисълта ми беше, че от забавената диагностика, от това, че нямаме линейки, че те не идват на време, от това, че българския лекар е започнал да практикува строго пътечна медицина и не обследва нуждите на пациента си, а се опитва да угоди на изискванията на здравната каса и в това се пропускат немалко диагнози, нарушава се правото на избор на пациентите и факта, че недостига на персонал доведе до една така снемане от отговорност, чисто житейски говоря. Идва хирурга, примерно, оперира пациента, тръгва си и забравя. Какво се случва с него? Няма никой ангажимент. Пациентите се оплакват, влошават се техните изследвания. Никой не проследява процеса и се случва, не дай си Боже, ако боледувате около празници, когато никой не иска да е на работа, се оказва, че едни хора около Коледа, Великден остават в болниците, но са просто там, дори не на хотелско лечение, защото в хотела все пак се дават някакви услуги, а просто пребивават там, без да им се оказва Няма помощ. Как да не си спомним, особено Коледата, която мина, коледните новогодишните празници, бум на заболявания на дечица и нямаше педиатри, които да ги прегледат. Факт. И в същото време ние сме страната в Европа с най-много болници на глава от населението. И най-много смъртни случаи. Аз вчера гледах статистиките. На първо място сме дори преди Украина, където в момента има военни действия. За съжаление и липсата на контрол, като казвам, липсва проследимост на тези процеси, защото навсякъде по света аз обичам да сравнявам медицината с авиацията като две високорискови дейности. В края на миналия век, когато катастрофите стават така обществено достояние с самолети, институтите авиационните започват да изследват причините за това, за да създадат правила за безопасност. И с всяка година в статистиките виждате, че слава Богу, все по-малко жертви има на авиацията. Същото нещо трябва с тази черна кутия в авиацията да се приложи и в здравеопазването. Да се получат тези хора от грешките си, било на чисто базово медицинско ниво, като познания, било като организация на процеса, било като начин на финансиране, защото ако не обследваме грешките си, няма как да стигнем до по-добри резултати. Ние в момента отричаме проблема, който обществото нарича лекарска грешка. Аз не познавам лекар, който да дойде и да каже, че такова нещо съществува. Извън, нали, терминологичното уточнение, което вече направих. И в същото време, не признавайки пороците на системата, ние всъщност ги подхранваме. Вие казахте нещо много интересно, че в крайна сметка това са пропуски на системата и хирурга, когато оперира, след това не се интересува какво се случва. Аз затова ще включа и Радослава към нашия разговор. Мисля, че с вашия съпруг нещо такова се случило, тъй като според мен са му правили изследване, точно, в което дори не е бил наблюдаван. Дали може да разкажете случая, макар че той завършва трагично, но се надявам да съберете така сили да ни кажете за какво става въпрос. Да. Точно така. Съпругът ми Ивайло Петров почива в столична болница, след като му правят образна диагностика, ядрено-магнитен резонанс на черен дроб. Това изследване е назначено от неговия лекуващ лекар по онкологични заболявания.
Само да включа адвокат Петрова, ядрено-магнитен резонанс по принцип да си правиш, може ли да доведе до смърт самото изследване? Освен ако няма някакви абсолютни контраиндикации да не се провежда това изследване, само по себе си то не е инвазивно и да. Би следвало да е безобидно. Да, така. Тук разликата обаче е, че изследването се прави с пълна опойка, поради факта, че съпругът ми има фобия от тесни пространства. Разбират се с лекаря така да бъде извършена самата процедура. Поставена му е пълната опойка в седнало положение, защото когато е трябвало да легне, той, това вече ми го казват от лекарски екип, в същия ден е... Думи. Да, че му е станало лошо и му се е завило свят, затова нали, са преценили, че в седнало положение ще му я поставят. Поставена е пълната опойка и така процедурата започва. Тя беше за към 8 часа назначена и аз очаквах към 10:30-11, нали, да се събуди. Затова реших да звъна на неговия телефон. Но всъщност не ми вдигна той, а ми вдигна началник на интензивен сектор и реанимация. Доктора ми съобщи, че е спряло сърцето и дихателната дейност на съпруга ми, т.е. настъпила е клинична смърт. Към съответния момент, това се случва по телефона, към съответния момент каза, че е включен на апарати и за да поддържат неговите жизнени функции. Съответно, аз веднага отидох в болницата. Смея да твърдя, че пълен достъп ми беше осигурен, за да го видя. Той беше в безсъзнание и интубиран. Сега не знам, нито аз, нито екипът на болницата знаеше каква е причината за настъпилото състояние и не стана ясно също така какво е предизвикало този инцидент, нали, което за мен е голям шок. Още същия ден мъжът ми започна да се влошава. Нали, съответно разбрах, че има и мозъчен отток, което е най-нормалното нещо, нали, когато сърцето спре и няма сърдечна дейност и дихателна, и то доста дълго време, това да се случи. Тук моите опасения са, че мъжът ми е че е останал в това положение без надзор, нали. Тоест, прави му се ядрено-магнитен резонанс и лекарски екип е отишъл да пие кафе, примерно, нали? Да, така си мисля аз. Във връзка с този инцидент аз считам, че обстоятелствата за настъпилата смърт трябва да бъдат изяснени, като не изключвам да са допуснати пропуски в диагностичния и лечебния процес, който се извършва от страна на болничния екип. С действие или с бездействие. А бил ли е реанимиран съпругът ви, знаете ли? Или така, на коя минута е бил реанимиран? Това не знам. Не знам на коя минута, но нали, казаха, че са го интубирали и са оказали... Защото ако е бил реанимиран, според мен, нали, аз не разбирам толкова от медицина, но това, което знам от обща култура, ако се реанимира до третата, петата минута, би трябвало да няма проблем. Аз също така знам, но според мен при настъпване на този сърдечен арест не се е реагирало навременно, за да се стигне, нали, не предполагам да се стигне до този резултат. Изключително притеснително е това, което чуваме. И от друга страна, госпожа Петрова казва пълна опойка. Тук момента е, може би, да се прецизира дали всъщност наистина му е поставена това, което всички разбират под пълна опойка, или просто е бил седиран, т.е. успокоен, за да може да издържи в съответно апарата, ако е имал клаустрофобия. Но тук трябва да се видят анестезиологичните документи.
И един голям недостатък на българската система е, че всъщност ние нямаме стандарт за водене на медицинска документация. Аз тук виждам едни документи, но в тези документи в болницата много лесно могат да бъдат пренаписани, дописани, манипулирани. И всъщност, ако трябва да търсим истината в един такъв случай, можем да я намерим само ако имаме вярната, правилната медицинска документация и, разбира се, медицинска експертиза, защото навсякъде по света медицинското право се практикува от хора като мен, които са и лекари, и юристи. За да не се налага да разчитаме само и единствено, не казвам, че ние не ползваме, разбира се, лекари за експертизите, най-малкото съда го изисква, но за да не разчитаме изцяло на мнението на други техни колеги и да влезем в патологичния кръг на тази криворазбрана колегиалност, която, за съжаление, все още съществува. Във вашата практика, кои са най-така фрапиращите случаи на, нали, да кажем, вие не приемате лекарска грешка като наименование, но да кажем лекарските пропуски на вашите колеги. Само нещо да вметна. Спомняте ли си случая с жената, която беше забравена в един ядрено-магнитен резонанс повече от 8 часа? В Пловдив, мисля, че... Не си спомням града в интерес на истината, но си спомням, че близките я бяха обявили за издирване, защото жената беше онкоболна и те са се притеснили да не би да се оплашила от диагнозата си и да си посегне или да предприеме някакви други действия. Докато тази жена, изплашена, не знаейки какво се случва, търпеливо 8 часа е чакала. И ако имаше протокол в тази болница, можете ли да допуснете изобщо, пак да направим един паралел с авиацията, че на път, на борда на един самолет ще се качи, примерно, пътник без паспорт или без билет? Никой няма да го допусне, защото има различни контролни пунктове и всеки знае какво контролира и прави. Иначе за фрапиращите случаи, за съжаление, те не са никак малко. Така най-уязвима и чувствителна се чувствам, когато става въпрос за новородени или за деца, най-малкото, защото и аз имам две деца. Но с годините, в началото, може би по-скоро мислих, че комуникационните проблеми, хората не са разбрали, лекарите са изморени, натоварени. Има комуникационен проблем, това е факт. В началото мислих, че е само това. С годините се убедих, че фрапиращите случаи идват от това, че някой силно пренебрегва основните правила в медицината. И това, че някой се опитва просто да изкара едни пари, просто да угоди на здравната каса, просто деня му да мине, просто да мине поредната 36-часова смяна, защото в България има лекари, които са заставени да работят 36 часа. Но няма как да не приема като фрапиращо, дори ако щете случая, който госпожа Петрова разказа. Няма как да не приема за фрапиращо родители, които карат дете с 39 градуса температура в болницата и лекарката казва: вие сте просто притеснени, малко по-така лигави, вземете си детето и си ходете в къщи. След месец това дете умира от тежката нелечима пневмония в голяма столична болница, транспортирано едва на петия ден от провинцията тук, когато всичките му шансове са били отнети. Подобни случаи няма как да не ни шокират. Дали това кара българите все пак да загубят вяра в медицината в България и все по-често ходят в Турция да се лекуват? Знаем много добре, че там медицината е доста развита. Имат дори към министерството, имат агенция за медицински туризъм. Факт, че недоверието към българските лекари до някъде оправдано, до някъде неоправдано и просто налагано, ако щете дори от медиите в обществото, създаде една тенденция към това да се търси второ мнение извън граница, не само в Турция. Нали? Българите от години се лекуват и в Германия, и в Израел, и къде ли не. Но това, което наблюдаваме с Турция като феномен и медицинския туризъм, за мен по-големия проблем е, че Турция си беше поставила за цел, говоря чисто стратегически, в тяхната здравна стратегия имаше да станат топ-3 дестинация в Европа за медицински туризъм. Това изискваше от тях много строга регулация, която те успяха да въведат. Наистина медицината там е на завидно ниво. Проблема дойде с българските посредници.
фирмичките, хората, които просто говорят турски език, които по никакъв начин не се грижат за пациентите, не изхождат от най-добрия интерес на пациента, а по-скоро от по-високата комисионна, насочвайки пациентите към определен лекар или болница, откъдето биха черпили по-висок финансов ресурс. Мога да ви разкажа един фрапиращ случай. За, както се шегувахме с дамата, най-скъпата почивка в Турция е 3500 евро за една вечер. От пациент, който се е отказал да му бъде извършена операция и посредника отказва да му върне парите. Тоест тя е постъпила в болницата и в последствие се отказва. Да, коментирано е с лекарите какво е състоянието и са стигнали до извода, че няма нужда от тази операция. В крайна сметка и тук, и в Турция, и навсякъде по света, правото на информиран избор и съгласие не е нещо, което може да бъде пренебрегнато и не следва да бъде пренебрегнато, разбира се. И когато жената решава да си тръгне в супер добри отношения с лекаря, здрависват се, изпращат се, разбира, че парите няма да й бъдат възстановени, защото посредничката, една изключително арогантна дама, която просто владее турски език и няма никакво медицинско образование, за да може дори най-малкото да гарантира достоверността на превода, който извършва, защото това е специфичен превод и терминология, отказва да й върне парите. Знам за случаи, в които, особено в сферата на естетичната хирургия, Турция набра голяма популярност и може би поради достъпните цени, много българки отиват да се разкрасят там. Една част от тях не се връщат толкова красиви и щастливи. Нормално, все пак имплантите на гърдите са наполовина от цените в България. Възможно е, но трябва да знаем, че в медицинската услуга не е само консуматива. Знам за случаи на жени, които се връщат с брутални резултати от ринопластики, с тежки инфекции след поставане на гръдни импланти. Жена, която без малко да загине на границата, защото не й бяха снели дреновете и се оказа, че хирурга е бил против тя да пътува, но посредничката, тези мили преводачки, които държат пациентите... Посредничката от българска страна. Да. За ръката и, видите ли, уж привидно са много загрижени и е казала, че трябва да си ходи, защото идва новата смяна пациенти и тя няма да може да ги жената обгрижи. Да, всичките тези неща трябва да се регулират и аз апелирам към българските институции. Нямам нищо против да има такива посредници, но турските посредници се лицензират. Да, в тяхното министерство има списък и там преводача отговаря за превода, който е направил, посредника отговаря с договора, с всичките финансови последици за това, което предлага като посредническа услуга, защото тя е специфичен тип. Докато в България всяка жена, която знае пътя или може да върже три изречения на турски, в един момент открива ново бизнес начинание с така риска да навреди за на живота хората и здравето. Много ви благодаря за това гостуване. Радослава, аз ти пожелавам да има някаква справедливост в казуса, нали, с твоя съпруг и надявам се, доколкото знам, още тече разследване. Да, все още тече разследване, вече втора година, но до този момент няма някакъв конкретен резултат. За сега комисията не е установила нарушения в проведения диагностично-лечебен процес. И все още не може да бъде причината за смъртта на Ивайло, не може да бъде верифицирана, защото липсва заключение от назначената по случая съдебно-медицинска експертиза. Аз също се надявам и ви благодаря. И аз благодаря на двете. А сега се пренасяме в студиото ни в Калифорния, където нашия продуцент Зире Бело е подготвил пикантни новости от света. Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в нашето предаване. Както предполагам, знаете, наскоро тук в Америка беха свалени няколко балона, един от които беше гигантски китайски шпионски балон. Но миналата седмица бяха свалени още три балона, които са естествено класифицирани за НЛО, но се говори, че не се знае от какъв произход са те. Сега, знам, че китайския балон не го свалихме отначало, защото все пак беше made in China и като познаваме качеството на китайските продукти, си чакахме сам да си падне.
Но да стреляме по НЛО от недоказан происход, не съм много сигурен по това нещо. Защо да не свалим балон, който може да принадлежи на цивилизация, пристигнала тук от другия край на Вселената? Защо не ги ядосаме с нашите малки бойни самолетчета, които навероятно са като комари в сравнение с техните оръжия? Само казвам. Малко фантазия, ама... Докато сме на тема балони. Фотошоп. Каква невероятна функция на нашите телефони? Не го използвам, защото смятам, че е фалшива реклама. И така иначе не мисля, че в моя случай би помогнал много. Защото как да подобриш съвършенство? И докато гримът на някои дами изглежда много добре, същият грим на мъж изглежда странно, да не кажа отвратително. Или поне на мен така ми изглежда. Ето една добре изглеждаща дама. Малко преувеличавам, но поне прилична дама. Въпреки, че може да направите фотошоп на слонско дупе и да го направите да изглежда красиво. Окей, малко пак преувеличавам, но разбирате какво искам да кажа. В Канада, в гимназията Оквил Трафалгар, мистър Лему, също така известен като мис Кайла Лему, преподава в клас за дърворезба. Често казано, ако бях дете и бях влязъл в класната стая и видял пич с перука и чудовищни базунгас, щях да дигна 200 и да съм на черни връх за 2,5 минути. Но това съм аз. Някой друг може това да му харесва. Както и да е. Отделно на госпожа Франкенщайн, балоните тежат 35 паунда или около 15 кг и са два пъти по-големи от размерите на главата на възрастен мъж. Учениците твърдат, че зърната му са винаги изпъкнали и той носи прозрачни блузи. Въпросът ми е, ако една учителка ходеше полугола, нямаше ли да попадне в света на безграничните проблеми? И ако това е така, защо този странен човек не само се измъква, но и от училищното ръководство го подкрепя? За повечето хора този човек изглежда странен. И подстранен имам предвид като лут извътреняк. И докато това може да е напълно окей в уединението на дома им или на парти с други хора, които тези неща им харесват, дали е окей това да се случва в училище? Това, което искам да кажа е, че ако видите лут човек, който си мисли, че той е или тя е Наполеон или Бог, вие го гледате тъжно и се чудите как да му помогнете. А не му се доверявате с развитието и обучението на вашите деца. Нали за това обикновено цензурираме филмите по телевизията, за да не се позволява на малки деца да гледат извращения и всякакво чувствително съдържание? Но аз говоря от името на повечето хора, като казвам, че всеки се страхува в днешно време да му бъдат сложени етикети от прогресивните кресливи кретеноиди. Вие сте зенофоб, защото отлагате тази невероятна, буквално убийствена ваканция, която сте планирали за Китай. Вие сте хомофоб, защото не сте на парада, където се празнува хомосексуализма с полуголи хора, танцуващи по улицата. Вие сте расист поради куп причини, които те измислят, въпреки че единствено расизмът ти минава през главата, когато те говорят за него. За да обобщим, ако искате да сте различни, бъдете различни, но не и в училище. Моля не. И ако не сте съгласни с това, може би вие сте този, който е странен. Но хората се страхуват да ви го кажат. Отново, не бих искал учителка, която изглежда така, да преподава на детето ми, да не говорим за господин кретеновид. И няма значение как го наричат прогресивните. Все си е пич с перука и фалшиви базунгас. Но това е Канада, казвате вие. Добре, обаче имам още лоши новини. Училищата в Орегън вече задължават да се слагат тампони в туалетните на момчетата. Чухте правилно. Нарича се менструално равенство. Надявам се да го превеждам добре, но както и да го преведеш, е абсолютна лудост.
Губернаторът демократ Кейт Браун подписа акт, който се нарича менструално достойнство, който принуждава началните училища и гимназиите да поставят безплатни тампони и дозатори за менструални превръзки във всяка туалетна, включително и в мъжките. Департаментът по образование на щата Орегън казва, че новият закон за тампоните потвърждава правото на менструално достойнство за транссексуалните ученици. Каквото и да означава това. Но, може би някой трябва да каже на тези идиоти, че няма значение колко транссексуален си, защото няма как да имаш менструация. Не знам дали заходили в час по биология. И ако се преструваш, че имаш менструация и си транссексуален ли си мъж, това те прави просто идиот. Да не говорим пък, че точно жените мразят най-много точно този период в месеца. О, и между другото, вече не ви е позволено да казвате менструиращи момичета, трябва и да ги наричате менструиращи студенти, защото те не се знае от кой пол са. Освен това, от Министерството са разпратили инструкции към тампоните, така че родителите вече могат да спят съвсем спокойно, защото техните могъщи синове вече ще знаят как да използват тампон. Няма ли да е по-смислено да плащаме за нещо друго по отношение образованието, например, изграждане на повече училища, може би, или реконструкция на съществуващите? Може дори да повишиме на учителите, които не са с изкуствени базунгъс и са малко нефред, може да им повишиме заплатите, например. Не е ли по-добре да направим всичко това, отколкото да харчим милиони долари, за да поставим тези машини във всички училища и да пилеем пари на данъкоплатците за глупости? За мой невероятен ужас, Калифорния и Илиноя също приеха закона. За вас, скъпи българи патриоти, Бог да пази България от прогресивните регресивни извратеняци и Бог да пази България от това, което се случва тук. А сега новините от света. Докато сме на тема извратеняци, осъден изнасилвач в Шотландия твърди, че е променил самоличността си на жена, за да бъде поставен в женския затвор. Винаги съм бил от правилната страна на закона, но женския затвор не звучи толкова като голямо наказание за един мъж. Но да не забравяме, че той е извратеняк, е изнасилвач! Дизайнери създадоха ограничено издание Limited Edition на iPhone. Само за $134,000 можете да си закупите iPhone с златен Rolex на гърба, обсипан с диаманти. Ето една снимка. Така че сега, когато изпуснете и счупите телефона си, можете да разбиете два скъпи елемента наведнъж. Въпросът ми е, защо ви трябва часовник на гърба на телефона, който има часовник? Толкова ли не вярвате на тоя скапания часовник отпред? Трябва да го обърнете и да видите колко е часа за $134,000. За $134,000 аз ще вървя след вас и ще ви казвам колко е часа. Само трябва да си дигнете ръката. 5:30, 5:30, 5:45. По всяко време. Както споменах в предишния епизод, проучване, публикувано в началото на януари, предполага, че мъжете, които използват Виагра, може да добавят години към живота си. Проблема е, че е било много трудно да затворят ковчезите на тези, които са починали през нощта със скъпата си, след като са пили Виагра. Една компания предлага да плати до $1000 за двойка, която да изгради мебели от Икея заедно. Сега, ако сте загазали в миналия Свети Валентин, например, като сте забравили да купите подарък, или сте забравили въобще, че е Свети Валентин, или сте забравили годишнината си още по-лошо и тя ви е простила и всичко е наред, когато решите да сглобите мебели с скъпата си, имате перфектният шанс да разрушите връзката си за винаги. И сега от света на изобретенията, Hyundai са измислили кола, която може да ходи и се справя с трудни терени. Колата ще има различни режими на ходене, които биха и позволили да се движи във всякакви посоки, а краката й могат да се сгъват
и можете да я карате точно като обикновена кола на пътя. Да, чувал съм за летящи коли. Наистина много впечатляващо и интересно. Вървяща кола? Много впечатляващо. Кола, която може да прави точно това, което всички ние можем. Да ходи пеша. Да не говорим, че и Hyundai, което се чупи често и ако ни остави отстрани на магистралата, не е кой знае какъв проблем. А когато се качва по скалата, ако се щупи, какво правим тогава? Има си висиме! Изследователи от Масачусетския технологичен институт създадаха нова ръкавица с външен вид на връзка банани. Но всъщност това е помощна ръкавица с надуваеми пръсти, които могат да хващат различни видове предмети. Ръкавицата е предназначена за хора, които имат повредени мускули или изпитват невъзможност за движение за изпълнение на задачите, които нормалната ръка може да направи. Това наистина е невероятна идея и изглежда, че работи много добре. Много компанията е похарчила милиони и милиони и милиони долари, не може ли да направи тая ръка поне да прилича на ръка, а не да изглежда като 2 кг банани, които сте купили от плод и зеленчук. Видео на мравояд стана вируално, защото бърка много хора в интернет, които се чудеха дали мравоядът случайно няма две глави. Но ако се вгледаме внимателно, това всъщност е лапата на мравояда и е напълно нормално при мравоядите, защото всички гигантски мравояди имат една лапа, която е доста космата и изглежда малко по-различно от другата. Може би, защото едната е лева, другата дясна. Въпреки, че наистина, ако погледнем малко по-отблизо и видим, че има две глави и три крака, бихме се досетили каква е истината. Виж, скъпо, животно с две глави и три крака. Чудо на чудесата! А сега е време за купата на Айнщайн! А на това видео аз му казвам незабавна карма. Обикновено ние тренираме кучетата, но понякога трудно ни се възвръща. Седни!